Тържеството ще започне в 10:30 часа, когато на площада в квартал Железник ще засвирят музикантите от Общински духов оркестър Стара Загора. Хората ще празнуват с участието на фолклорни състави от областта. Тази година злото ще бъде гонено заедно с кукерите от село Тъжа, община Павел Баня и момчетата от кукерския състав квартал Железник, които с обичая Камила ще благословят за берекет. По народен обичай ще бъде запален огън, който след като пригасне ще бъде прескачан за здраве. Ще се хвърлят и запалени стрели, ще се играят буйни хора, на които за последно до Великден ще се хванат всички да поиграят.